Здравейте! В това видео ще ви покажем тактически нож К25-32-123. Нож на испанската фирма К25 от ново поколение. Виждате формата на острието. Това позволява много добре да се използва силата на инерцията и по този начин ръката да не се уморява толкова. Острието от наръждаема стомана с дебелина 4,2 мм. В горната част виждаме, че има назъбване. При заточване това може да направи рязането на кабели, въжета, сухожилия значително по-лесно. Също така ще даде и голяма пробивна мощ. Дръжката е от гума. Добавени са гумени планки към фултан конструкцията на ножа. Захватът е ергономичен, изключително удобен, пасва добре на ръката. Благодарение на гумата е и плъзгаво устойчив. Тук има гард, който предпазва ръката от попадане върху острието и причиненето на тежки контузии. Задната част има отвор за поставяне на ремък. Може да се прикрепи към китката и по този начин да не се изпуска докато работите. Нека сега обърнем малко повече внимание и на канията. Възможно е да се носи на колан. Също така тук има моле система и връзка, която позволява да се прикрепи към тактическа жилетка. Така че този нож е удобен както за любителите на аутдор заниманията, така и за служителите в сферата на сигурността.